Здравейте, скъпи приятели! Искам да споделя нещо с вас. Днес получих първата ми диплома и една грамота. Сега ще ви ги покажа. Ето е дипломата. Тук виждате всичко, каквото е написано на нея. Ето. Това е диплома от първи ми онлайн фестивал. Искам само да ви кажа. Изчакайте само един момент. Ето я и грамотата. Също може да видите всичко, каквото пише на нея. Грамотата е първият ми фестивал на живо. Днес пях песните Леле Свашке и Гергана Пиле Шарено. Моя ден беше много вълнуващ. На всички им харесаха песните и очаквам да ви видя пак. Да направя още един клип с пеене или да ви споделя още нещо с вас. Чао от мен и до скоро!